Департ е проект, финансиран от Европейския съюз, който има за цел да улесни включването на мигрантите и бежанците в политическия живот. За тази цел беше създаден Национален съвет на бежанците в България, който да се консултира с мигрантите и да овласти техния глас. Този процес на овластяване беше осъществен чрез обучение за социалните и политическите права на мигрантите и ангажирането на политици, за да се гарантира общото им признаване. В България бе създаден план за застъпничество като оперативен инструмент за ефективно прилагане на процеса на овластяване. Този план за застъпничество има за цел да представи основните проблеми, свързани с предоставянето на подкрепа за интеграция на бежанците и мигрантите, както и да предложи възможни решения на тези проблеми. По-конкретно, планът подчертава, че бежанците страдат от проблеми с жилищно настаняване, достъп до образование, достъп до пазара на труда. Законодателят предоставя на бежанците с временна и международна закрила равни на българските граждани права, но достъпът до тези права в първоначалния най-критичен период изисква допълнителни мерки за успешна интеграция. За да се постигне конкретна интеграция, планът за застъпничество предоставя някои препоръки. Определяне на национален координационен орган, който да отговаря за изпълнението на споразумението за интеграция, осигуряване на финансови ресурси за изпълнение на програмата и създаване на система за наблюдение на целия процес. Обучение на местните власти с подкрепата на опитни организации на гражданското общество. Разработване на комуникационни кампании за насърчаване на двустранния процес на интеграция, противодействие на дискриминацията, ксенофобията и речта на омразата. Укрепване на политиките на пазара на труда за подпомагане на работодателите в процеса на наемане и интегриране на бежанците в техните екипи и за подпомагане на бежанците в процеса на намиране на потенциални възможности за работа. Департ направи правата ви видими.